Всеки път, когато събера на едно място поръчките, които ще изпращам, си давам сметка колко различни истории ще носят със себе си. Утре тези красавици тръгват по различни краища на България и точно за това искам да ви кажа нещо. Аз съм ви казвала в мои видеа, че изпращам с иконт и с BoxNow. Напоследък обаче иконт правят доста промени в работата си и вече в над 100 по-малки населени места, говорим за малки градчета и селца, няма да има доставка до адрес. Все още няма официален списък, така че това се разбира едва когато се направи справка в офис. И тук идва моментът, в който български пощи тихичко казват: ало, ние още съществуваме. Знам, че половината от вас сигурно ще сбръчкат вежди. Само че истината е, че изпращаш пратка днес и утре е вече пристигнала. Пощи има почти навсякъде, в градовете и в малките селца. Цената също е повече от добра, около 1,50 за препоръчана пратка. Според мен български пощи са недооценени и може да им се даде шанс. Аз съм работила с тях години наред, когато изпращах в чужбина. Минусът е, че понякога на гишето времето тече малко по-различно. Ако сте били там, знаете за какво говоря. Затова, ако вашето населено място вече не попада в обслужването на икон до адрес, спокойно можем да използваме български пощи. Единственото условие е поръчката и доставката да бъдат платени предварително, защото там няма опция за наложен платеж. Така че ако някой се е притеснявал как ще получи картичката си, спокойно. Винаги ще намеря начин тя да стигне до вас. Все пак толкова любов вложена в моите картички няма как да остане без път към своя човек.